кутия, приятеле. С една кутия. Нещо хубаво. Yes! Дай нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво. Здравейте, здравейте хора, здравейте, добре дошли в поредния епизод на Apex Legends. Започваме епизода с този екран, защото тук що влязах и бях приятно изненадан, че Twitch и Twitch Prime са се свързали с Apex Legends и са направили безплатен лут, както се казва, ако имате Twitch Prime в Twitch, получавате този скин, доколкото разбрах, и 5 кутии безплатни, което е супер ялко, така че ако имате Twitch Prime, може да го използвате и да си вземете тези наградки в самия Twitch. Ако влезете, ще видите отгоре има една корона и там може да вземете наградите. Също така, ако не сте си дали Twitch Prime на някой, може да го дадете на моя канал DidoDi, така че да помогнете на мен. Но днес ще има стрим на тази игра, ще ви обясня повече точно как да си вземете тези неща на стрима. Да видим сега моите кутии какво ще се паднат. Ето, имам 5 кутийки, имам 5 кутийки, супер. Днеска ще играем точно с този робот, съм решил да играя, така че нека да видим. Опробваме новия скин, първо да видим ще се паднат кутиите. Кой ще се фана, да? Оу, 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 Current Original Murder. А чакай, аз имам... Чай сега, трябва да видя за това оръжие кое имам аз. Имам и скинче за тая, супер. Аз имам някакъв... Добре, така. Много добре, и това е common някакъв грозен. Следващата кутия. Искам поне едно легендари ми се падне. Поне едно легендари. Легендарите са жълти, за тези, които не знаят. Пак ли скин за тая? Добре, аз имам скин в момента. Ще ползвам и този, другите не са хубави. Let's go, next! Пет кутийки безплатни, е супер! Ай, дай ме едно жълто де! Или поне едно лилаво? Ме! А, видях нещо тука! Светиш хубаво! О, лилаво! Добре! Лилаво, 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 това е лилавото? Оу, аз имам май оранжево за това. Да, the regulator. Аз имам оранжево. Трябва да се върна оранжевото на другото. И последна кутия, приятели. Последна кутия. Нещо хубаво. Yes! Дай нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво. Попчамп! Добре, днеска ще играем с този герой. Днеска ще разглеждаме Каустик. Мислях да разглеждам друг герой, но днеска ще разглеждаме Каустик. Каустик ли се казваше героя? Каустик, дай имам го отключен. Ааа, брутален, чай, зато си имам екупс. Екюп, някакъв кил. Кой е това? You are no coward. Айде, добре, you are no coward. Добре, Каустик. Супер, много се радвам, това съм скинът, който имам за него. Супер, доволен съм. Ааа, той скин е мега брутален. Може да е рус, може да е такъв философ, ай, то също е готин. Добре, Sixth Sense, окей. Окей, искам само за оръжието да видя едното оръжие, което го смених. Да, вече съм с Eye of the Storm. А преди това съм бил с някакъв Jingle's Freeze, Flamingo Rainforest. Тук имаме някакви други тъпи работи като цяло. Имаме и Triple Take, някакъв скин, дет не съм сложил. Ще го сложим е така. И още някакъв скин за Triple Take. Както и да е, както и да е, хора. Днеска ще разгледаме героят Каустик. Какъв е героят Каустик? Той се води танк. Макар че всичките герои имат някакъв живот и бягат по някакъв начин. Така, пасива му е Nox Vision. Какво прави Nox Vision? Nox Vision прави, когато спуснем нашите газове, защото кето му на той поставим един газ на земята и като стрелим този газ, той пръска газ насякъде. А ултимата му е да фърнем една газова бомба, дето при контакт директно пръска супер много газ насякъде. А нашия пасив е, когато има някой в този газ, ние го виждаме в червено очертание и просто ние е мишена за убиване. Така че това общо взето героя, доста симпъл, не е никак труден за разбиране, но доколкото знаме, е доста труден за игра. И днес ще играем с него. Нека да започваме, тук ще ми се падна новия скин. Много съм щастлив, да видим за една добра игра дали ще стане. Сега събирам да отворя и Мираж да имам героя, защото искам да имам всички герои. Евентуално и с него трябва да направим да го разгледаме. Пишете ми вие дали се заребихте яко на тази игра. Аз имам вече доста часове, 20 и някой левел съм. Let's go, let's go. Да, днеска съм с худи на Twitch. И тук мога да ви кажа, тениските ми от новата щампа са почти изчерпани, повече от половината се продаваха за ново време, така че ако искате тениска сега е момента, защото ще свършат. После ще има друга щампа по-нататък, но всичко с времето си. Добре. То на някой да не ми пикне Каустика. Искам да го разгледам и да ви покажа. Аз съм играл малко игри с него. Отворих го преди няколко дена и честно ви кажа, не ми е един от любимите герои. Мислех, че ми е скейф повече, но е малко труден за игра. Трябва повече практис и да свиквате да играете с него, защото има много тактики в него. Трябва да се играят вкъщи главно и на затворени помещения с тези бомбите. Добре.
I think we're going to do great, friend. Let's do it. Калстик, приятел. Entropy is the natural order of the universe. Toxic trapper. I simply catalyze the process. Okay, we got this. Oh, готов съм. О, да, аз бях с шотган кил се работи, последно беше паднала. Аз съм играл отново с него, но е готин. 54 газ демидж само. Ахо, те са някакви корави. А, само, не, не са корави, 15 кил ма тос. Ще ги пръсим сега. Аз съм джампмастера. Добре, ще скочим, ще скочим. Чай да видим къде ще скочим. Може би... Хидродам ли, не съм сигурен, че искам там да скочим. Wetlands. Landing in this area yields a high probability for success. Wetlands, wetlands. The target over there. Prepare for certain death. Хубай, откъде скочим? Let's explore this way. Окей. Ще послушам моите съотборници и ще скочим на това място, приятели. Да видим как ще се развие играта. Ето тук ще паднем. Ето е тук, малко се разделихме, но... Той тук се минава отдолу и се ходи на другото място. Това е доста кофти мястото, къде дойдох. А, не, добре, добре. Оп, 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 виждам любави работи. О, уингменче! Много добре. Така, мерник за уингмена. И още един пистолет. Трябва ми някакъв автоматик. Добре, този го дал на нашия. Need help, need help. I need heal, boys, I need heal, please. Some heal. Thank you, thank you. Един сандвич ми даха. Убихме един от тяхните. Много ме е бърза нещо мишката, с нова мишка съм хора. Трябва да я... Да я регулирам. Малко. Ще съм се цял с нови неща, скоро ще имам боксинг на тези слушалки, клавиатура, мишка, подложка. Един мега боксинг направих. За сега добре вървим. 2-1, добре. Сега е малко по-добре. Саринч. Все още съм само с два пистолета, но ще намерим нещо евентуално. Ако нямам армър вече. И скоро ще имам кю. Ултимейт, де, ултимейт. За сега върви добре с този отбор. Давам така да продължим. Трябва ми heavy ammo. Devotion, ако намеря, ще го играя с турбочарджер задължително. Така че ми трябва много... Трябват ми още много... Standard stock, супер. Добре. Трябва ме Energy Ammo. Ако ще играем с Devotion, ако намерим. Така. Добре, вземаме някакви работи от нашия приятел. А, казват, че героите са еднакво бързи, доколкото четах, но на мен лично ми се струват, че не са еднакво бързи. Номер е, защото как се движат ръцете е малко лъжлива ситуацията, но бе добре. Не са различно бързи. Добре, ще вземем. Малко амуници. Окей. Вземаме този стандарт сток. Let's check out this area. Let's do it. Много як комуникейшн в тази игра. Просто е next level. В едно срано, че ми пасна този скин. Трябва сега да играем малко повече с героя. За да го понауча. Добре, сега се намалих мишката е малко по-добре. Даже мисля, че още малко. Още малко ми се даде, че искам да я намаля. Все малко още. На две. На две е добре. И съм със 700 DPI. Даже малко още трябва да намаля.
Като играе с нови мишки, нови клавиатури, малко филм, но свиква се. Трябва просто да играе повече. Къде са грабнатия маняк? Трябва да потегляме. Въе, днес най-далече. Днес най-далече. Аре! Сур, сур, сур. Оп, оп. Ой. Ще ходим да ги трепим тия? Защо стрелна е маняк? Его! Найс, при смока я убих! Бомби, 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 бомби! Бре, жив съм, жив съм, жив съм. Come heal me up, come heal me up. Дигнете ме, дигнете ме, дигнете ме. Аре, задържай бутона, бро. Добре. Не! Добре, найс, найс, найс. Найс, найс. Идва кръга, обаче трябва ни хил. Трябва ни хил да бягаме много бързо, защото иначе... Няма проблем. Всеки момент ще дойде... Един феникс кит. Трябва да лутна нещо още. Нова кеф как я бяха най-а присмолка обаче. Оу, има оранжевочко тука. Какво има друго? Shotgun bolt, accelerator. Using a med kit. One sec. Let's go this way. Нещо не ми харесва, няма амуниции. Знаете ли какво? Промяна, връщаме се това нещо. Връщаме се това нещо. Вземе се това нещо. Нямаме амуниции, защото ще вземе energy out. Standard stock. Искам няма да се взема. Аааа! Тичай! Тичай, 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 тичай. Добре, първият кръг така ли не е опасен. Но да, виждате, в тези къщи най-добре с този газ е така. Като видите, че става напечено и ще влият къщи, пускат и газ. И ако влядат къщи е много лошо за тях, защото хем супер много демидж. Бе, тези как избях толкова пре. Хем супер много демидж ще се поемат. Хем ще ги виждам къде са. О, е, там е балон. Не! Е, малко ще ма... Жули! Не пречи. Аз си имам мисля... Не, нямам сарънджа никакви. Нямам сарънджа никакви, но... Добре, не стрелят по нашите. Нямам аптечки, нищо нямам. Айде да ми кажа, че имам нужда от хелт. Много са ми кофти оръжията си още. Ей, забравих да взема амуниците. Аре. Нямам амуниции, нямам нищо хора, разбирате ли? Нищо нямам. А, тук има нещо. О, бейби, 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 бейби. Ой, ой. Аре, не в гръпа е! Не в гръбка е, как ще му убиш в гръпа е, убийте го, плиз. Добре, нашия, що избяга така, човек? Защо трябва разделени да ходим, е? Е, този гръб ще му убие така тъпо. Не, не ме да убивай, плиз. Айде, нашия е по-бързо да едва сам е. Кастик, кастик. Дойдем нашия, дали ще ме вземе поне трупа. Тей, как на оби двамата в гръб на една плюнка. Тама взех девошена. Чай, нашата може да обърне играта.
Само трябва да не вземе нещата и да не се живи. А, тя в гъста ми ли? Не, не в гъста ми. Как ти виждаш това? А, има трек индикатор ли има това? А, има трек индикатор, добре. Затова я вижда. Има скоп с трек индикатор. Yes, бе! Yes, бе, доби го, бе! Ай, взема ни трупуйте. Взема ни трупуйте и се заминай бързо. Ще догледаме играта, защото може да се живят. Хилват са. Тя, на този приятели ти ги няма някъде, не знам къде са. Аре, аре, мой, аре! А, така, взе единия банер. Взе другия банер. Правиш ги, брат, това беше моето банер, че гледа как му погледа някакво. Аре, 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 аре. Тарам пам пам парам пам пам. Чай да му пингнем. На 300 метра. На 300 метра, се надявам, че оцелей. Сега ще видим. И тук къдва се живеят хора, едват и без никакви оръжия работи. 7 склада остават. Така. Оу, oh, ноу. No. Аре, човек, че отива да насъживяваш. Въй, 49,998 че направил. Евала. Аре, отива към бикана. Чуваме някой. Ало, това е много опи комбоненото с да вижда в смолка. Да ги вижда. Това е супер силно. Надали ще оцелей. Брато, заобикаля на някъде. Тина се живи просто е. Идва кръга след 9 секунди. Те го затвориха тук от двете страни направо. Нямам думи. Айде, идва кръга. А, те са бият двата отбора. Добре, бягай просто, не са бие. Направи, бе, човек. Браво. Yes, бе. О, нашия новия кил лидер. Много добре. 6 кил има нашия. За тебе, за тебе, за тебе, брат, за тебе. Хем му казах, че е зад него и пак. Аре, да трови се тук. А, не, не го трови. А, бомба му фърлиха вътре, джиджи. Умира. Това беше. Джиджи, това беше чеко за играта. Това беше Каустик. Видяхте току-що как Каустик му сипа отгоре с неговия си газ. Един кил. Малко слабо представяне от моя страна, но много тъпо ме убиха в гръб. Anyway, ако е харесало това видео, аз бях Диоди, слушайте лайк бутона. И ще се видим отново следващия път. Не забравяйте да спойте вашия Twitch правим и пожелавам успех на всички, които спечелят яки неща. Да спечелят яки неща, някои спечелят. Пожелавам успех на всички, които спечелят яки неща. Чао, чао и до нови срещи.